Здравейте отново, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват и въпросите, които изпращате на нашата електронна поща. Сега ще се спра на няколко въпроса, които изпратил Радостин Георгиев. Първият от тях е свързан с това как стана избора на Ферари, Red Bull и Мерцедес за екипи, които работят с гумите на Пирели за 2017 година, защото според Пат Саймънс от Уилямс това е много голямо предимство. Значи, Пирели предоставиха възможност на всички отбори, които желаят да участват в тези тестове, да го изразят и да направят набор от възможности, които Пирели да използват за развитието на гумите си от 2017 година. Не на последно място трябваше да стане ясно и това, че всеки отбор сам ще поеме разходите при едни такива тестове. И след това Пирели избраха Ферари, Red Bull и Мерцедес като три автомобила с сравнително различни характеристики да работят и да развият техните гуми за 2017 година. Дали това е голямо предимство за тези три отбора? Вероятно в някаква степен е, но пак казвам, всички имаха възможност да изберат дали да правят подобни тестове и доколкото ми известно, голяма част от отборите изобщо не проявиха интерес към това да правят допълнителни тестове с гумите на Пирели, които струват също много пари и да развиват колите си заедно с гумите за 2017 година, които при това са прототипи, няма да бъдат тези, които ще бъдат използвани до година. Но фактът е такъв в момента. Сега, дали за 2016 година отборите, които вече спряха своето развитие, като Уилямс, които още по време на Гран-при на Монако насочиха вниманието си към 2017 година, ще получат предимство. Аз смятам, че всеки един отбор има правото да избере начина, по който ще развива автомобила си. Да, Мерцедес полагат с много големи ресурси, както и Ферари, както в най-малка степен и Red Bull, но ако действително отбори като Уилямс, като Force India изберат едни точни решения за следващата година, шансът им в много по-голяма степен ще е по-добър от този, който имат в момента. И не случайно те действително се ориентират към една подобна политика, защото резултатите от 2016 година са приблизително ясни, но лично според мен Уилямс имат един куп проблеми за решаване, защото те правят промени, които не дават очакваните резултати. Тъй, че Уилямс по-скоро трябва още да изчисти всичко това, което се случва с техния автомобил през 2016 година и тогава да намерят пътя към 2017 година. Защото ако сега тръгнат към решения за 2017 година, които не са верни, ще загубят и 2017 година. Тъй, че при тях специално трябва да се отдели още малко внимание на това, което им се случва в настоящия сезон и тогава да мислят за следващия. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.